Здравейте, приятели! Добре дошли в моят YouTube канал, където обсъждаме всичко свързано с астрологията, личностното и духовното израстване. В днешното видео ще си поговорим за един изключително интересен, вълнуващ и много важен месец март. В него ще имаме две ретроградни планети, затъмнения, а също така планетата Нептун ще премине в знак Овен. Това е месец на ретроспекция и преосмислене на миналото. Готови ли сте за нови предизвикателства? Да започваме тогава! Още на 2 март Венера става ретроградна в знак Овен и ще остане така до 16 април. На 27 март тя ще се завърне в знак Риби, което означава, че ще се върнем към събития от месеците януари и февруари. Ако сте гледали моето видео за ретроградна Венера, знаете, че това е време за преоценка на любовта, финансите и личните ценности. На 3 март Меркурий влиза в Овен и ще направи комуникацията по-директна, но също така и по-спорна. Бъдете внимателни как изразявате мнението си. На 15 март той става ретрограден и на 30 март ще се върне в градусите на Риби. Това е момент за преоценка на разговори, подписани договори и обещания, дадени между 14 февруари и 15 март. На 14 март имаме пълнолуние и лунно затъмнение в знак Дева. Това ще бъде време за приключване на стар цикъл, особено свързан с социалният ни кръг, мечтите ни и скритите ни страхове. Ако нещо е било прикрито в нашето подсъзнание, сега ще излезе наяве. Важно е да не предприемаме големи действия около това затъмнение. Просто наблюдавайте и анализирайте какво се случва около вас. На 20 март започва новата астрологична година, заедно с навлизането на Слънцето в знак Овен и пролетното равноденствие. Това е момент, в който енергията ще ни провокира към нови начала и действия, но е добре да припомня, че към този период ще се намираме в коридор на затъмнения, Венера ще бъде ретроградна, а съвсем скоро и Меркурий ще обърне назад своя ход, така че нека да запазим този импулс и да действаме през следващия месец. На 29 март имаме новолуние и слънчево затъмнение в Овен. Последното полуста Овен Везни. Това ще кулминира събития, започнали през пролетта на 2023 година. Бъдете готови за важни решения, свързани с работа, семейство и дори местоживеене. На 30 март Нептун навлиза в Овен. За първи път от 150 години. Това бележи промяна в начина, по който възприемаме мечтите си, духовността и себеизявата. Овен е знак на инициативността и действието, но също така може да бъдем склонни към илюзии и прибързани решения. Затова следвайте интуицията си, но и запазете здрав разум. Месец март ще бъде динамичен, изпълнен с ретроспекция и с възможност за ново начало. Слушайте своята интуиция. Анализирайте знаците от съдбата и не бързайте с решенията си. Ако искате да разберете как всички тези процеси ще се отразят във вашия личен живот, запишете си астрологична консултация с мен, линк ще оставя долу в описанието. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала, да го споделите с приятели и ще очаквам коментар как усещате тези процеси. Пожелавам ви един мощен и трансформиращ месец март. Благодаря ви, че гледахте. До скоро!